Ето там. Виждаш ли където е лаборат? В момента се въртиш в кръг, мамо. Да, ето. Идвам. Е там. Виждаш ли ме? Да. Ето тук е, ето тук. Защото всички хора идват. Тук ли си? Аз стигам ето тук. Нали знаеш, че ти ли си вътре? Идваш ли? Идвам. А тук има емо. Никой няма. Аз сканирах. О, намерих potion за хилтване, като го хвърля. I really wanna say anything else. Ти къде си? Чакай, че ми лагва малко. Ето ме. Аз се качвам. Айде, На мен излизаме. малко ми лагва. Айде. Чакай, това какво е? Щит. Идваме и сега. Окей. Внимай да не паднеш от високо. Отиваме ето тук вътре. Какво имаше? Медкит. Айде. Ела тук. Ела тук за това защита. Не, няма нужда от щит. Аз имам. Тук имаше много емо, мамо. Радвам се. О май гад. Нужно ми е. Идваш ли? Къде си? Само да взема честа тук отгоре. Готово. Тази кола ли ще взимаме? Каквато има. Има... Сега съм без другият акаунт, така че Да. вчера беше много забавно. Сега само да видя къде трябва да Добре. отидем. Изчакай малко. Тук има нещо наблизо. Искам само да Само видя. това не сме намерили с куфра на търпението. Да. Сега идва. Ето какво. Тук има това. Аз стигам ето тук набързо долу. Искаш ли да дойдеш? Идвам, айде. Да не си сам, че. Явиш ми лицето. Да. Това е огромен проблем. Това е огромен проблем. Какво? Появи се едно от тези, които стреля. И ние трябва да го убиеме. Къде е? Което летим на въздуха малко така. Ами някъде се появи. Хайде да ходим към колата. Дай към колата, хайде ла. Ето там виж ли големия облак? Да. Черния. Габи, кой е това там? Бързо! Ето го! Бързо! Тук е! Влизай в колата! Вътре съм! Тази кола! Бягай! Карай я!
Можеш ли да караш? Идвам за тебе. Не. Бягай! Аз бягам. Нещо стана. Глична ми, но ми показа педалите за колата и това. Мгм. И сега ме запи. Добре. Съжалявам, Жал. Нищо. Казах ти, че се появиха. Да, ти го видя. Влизай. Нали знаеш педалите това Да, знам. Не ми се появиха. А бяха А мамо, тук не са педали. Да. Тук са тези. Това за... Не ми се появи въобще. Беше ми... Нали, тук имах тези... Как да е? 30 ни направих, видя ли? Да. Ето тук влизаме в тази огромна къща. За Емо. Някой е бил тук. Има още честове, не са отворили всички. Не забери точно така, моля. Нищо. Поне играта може да се играе. Някакси... Какво да А правим, помниш ли, майче? когато за пръв път играеш? Помниш ли, като за пръв път се логнахме? По-скоро ти се логна. Да. И ми даде да играя. Беше... О. Сори, но на мен ще ми даде резюм. А, не ми, окей. Някой страда Емо близо. има тук. Не е много близо. Емо се чува далече. Сега вече се чува близо. Има чест на... Ето тук. Някъде, не знам. Мамо, на горния етаж има Емо. Не е имало такова. Идвай просто горе. Мамо, не го троши. Направих дупка. Ето тук има чест. О, щит. Да, може ли? Може, разбира се, но. Добре. Хайде. Искаш ли медкит? Имам. Аз имам това. Добре, дай ми един. Добре. Хайде. Искам ти да имаш това, защото не искам да... знаеш ли що искам да ти дам един? Защото вече намерих още един. Добре. И затова ти казах, чакай малко. Вземи това оръжие с легендари. Я дай да скенна. Добре, щом си го взела. А снайпер ли е? Да. Може да снайпваш отдалече. Не. Не падай, може да умреш, мамо. Внимавай, просто чупи земята тук. Ако умреш, Хайде. да скенна. Дай да ходим някъде, където... Ела тук това да го отворим. Емо. Плющи, ако искаш го вземи. Не. Аз имам. Не. Не мога да... Мамо, Да. появи ми се това за Йоан и Яким да ми звънат. И ако спра видеото, ще... Ами няма да спираш видео, на после ще се чуеш. Тя ти така. Ама това ми глича и се ми стои така. Точно. И нищо не виждам. Я дай да видя.
Ето, глитна ми, натискам това. И сега нищо не виждам. Готово, махна се. После ще върнеш през видеото, добре? Да. Не, ще кажа, че съм правил видео. Записал, да. И също така не Ще трябва. трябва да приключи играта, да им върнеш. Отиваме към напълно грешната посока. Забелязах, да. Правиш каскади. Добре, влязохме. Остават още 33 хора и никой не сме убили. Да. Кой има злато? О, има и чест. Трябва да отворяме честът, защото може да има емо. Sorry. Сега сме при черните облаци. О, ако беше се преобърнала колата. Ооо! Я чакай, дай да... О, почти няма фил. О, ударих някой! Аз излизам от колата. Много съжалявам. Това беше NPC, без да искам ударих. Предположи, защото той каза стоп. Но има човек наблизо, а и няма фил вече. Тук има човек. Да, има виждаш ли ги? Да. Това не са хора, това са NPC-та. Давай на някъде. Не. А, Къде си? тук съм, горе. Здрасти, мамо. Здрасти. Хайде. Виж, сега ще мина през дупката е тук. Не минах. Чакай, ела тук защита. Да стига! В досадно ми е вече. Гласа на те не... Не, наистина. Те пак ми извънат. Те не знаят, че ти снимаш видео. Ела тук. Изчакай малко. За малко ще се скрия, за да махна това. Готово, махна се. Колата се заклещи. Не, чупиш колата, мамо! Упс. Сори.
това да махнем. Влизай в колата. Готово. Има NPC тук. Или не NPC. Не вече се обърках. Те не знаят, че ти имаш видео. Да. Или трикшотът. Чакай малко, мамо, че ми лагва. Падна ли? И ти ще получиш XP. Вземи щита, мамо, да пинеш. Мамо, я ще пи туалетната там. Е, сега. До колата. Ето там. Искам да видя как ти, да видиш че е там нещо. Аз пиках там. Мале, как колата не е паднала, виж? Айде бързо си до кола. Чува се? Да. На мен много ми лагва. Ние сме на края на мапа, мамо. Виждаме водата. Да. И остават още 11 хора. Трябва да сървайвнем. Като отидем тука. Има някой, който стреля. 9 хора. Не знам, така чух. А мамо, забеляза ли нещо? Какво? О, слушай, този мамо тука! Жълтия, който Добре, имаш. Thank you. Thank you, babies. Габи натам. Да, знам. Забеляза ли, че когато кръгът се смалява от другата страна, ето тук, където кръгът е там, където е в сейф зона, винаги отива на там. Ето тук, виждаш ли? Тук трябва да е сейф зон. Ето, виж ли как кръга се Отдръпва се. Да. Да. Дръпт ли се? Ще ти помогна. Чакай малко, че... Тук има някакъв NPC. Нимай да не го застреляш. Който говори. Чуваш ли как стрелят? Да.
Загубих скенера, който скенва. О, за този камък да се скриеме. Ами ако там... Ай, зад нас няма зад нас кой да е, защото там някой може да умре. А ние сме в сейф зона в момента. 6 хора. This is nerve-wracking. Сега, ако кръга може да се смали, ще е много добре. Не да се смали и да се отдалечи. Кръга не се отдалечава. О, кръга трябва да започне да се смалява и тогава ще се отдалечава ето тук. Някой скенва. Ще се скрие в този буш. Ето отдалечава. This is nerve-wracking. 4 хора. 2 и нас. Мамо, ти къде отиваш? На тука. Да, аз да... О. Хайде, идвай. Да, аз към тебе да умра там, където и аз ще умра. Добре. Ай, за тебе има маунтен. Аз ще те гледам от високо. Добре. Паднах. Добре. Габи, къде отстрани, къде отстрани? Там. Габи! Дай 5. Този път на първо. Първо го застрелях и след това за шотгана. Да. А ти знаеш колко е гадно да стигнеш толкова нали, до края и някой да те ликвидира. Точно преди финала. Да. Сега иде да играем с уерволфата. Айде. И после приключваме, защото той е така, че не трябва да ресетне устройството, а ти се обади на твоите приятели после. Чули? Да. А знаеш ли, че това може да се махне за рекордване, докато стигне на 1 час? Така че, що просто сега не спреме и да направим сега още едно видео. За играта. Не, така добре. Аре, бе. От 5-то ниво от 6-то ниво на 8-то. Получи чудо. Какво получи ти? Получих някакви неща. Я. Добре. Хайде да приключи видеото, защото моите... Твоето... Ми аз го приключих, май. Да, аз го приключих. Добре.